Здравейте, скъпи приятели! Днес ще си приготвим протеинов крем. За целта ни трябва кисело млеко, което е нисък процент масленост. Прибавим една лъжица супена какао и една супена лъжица протеин. Аз ползвам грахов протеин. И аз, понеже обичам по-сладичко, слагам близо една лъжица и половина мед. Разбъркваме добре. По желание може да прибавите и някакъв плод, ако желаете, но аз в случая не желая да слагам плод. Това е кремчето. Да ми е сладко. Пробвайте и сами ще се убедите.